Здравейте! Аз съм Ивайла Янкова, холистичен акне-терапевт и помагам на жени с акне да се справят с него, адресирайки вътрешните причини за появата на акне. Ще ви споделя 5 промени в диетата ви, чрез които ще можете да менажирате своето акне. Номер 1, това е да изградите 3-кратен или 4-кратен режим на хранене, т.е. да имате обособени закуска, обяд, евентуално следобедна закуска, ако имате нужда, и вечеря, и никога да не пропускате хранене. Номер 2 е да набавяте във всяко едно от храненията си, независимо дали е основно или междинно хранене, адекватни количества белтъчини. Номер 3, да се стремите поне 50% от вашата храна да бъдат плодове и зеленчуци в полза на зеленчуците. И разбира се, ако консумирате и големи количества красоцветни зеленчуци, това ще бъде от огромна полза. Номер 4, избирайте храни, които са цели необработени. Не консумирайте джънк фуд, пакетирани храни. Нека менюто ви е основно изградено от цели храни, т.е. месо, риба, яйца, плодове, зеленчуци. И номер 5, изключете от вашето хранене всички храни, които биха могли да промотират възпалението, като глутен, млечни продукти от краве мляко и захар. И ако изградите вашето хранене около тези 5 прости правила и нямате значително подобрение на кожата си, то това означава, че най-вероятно имате нужда от по-дълбока вътрешна работа.